Това е моето училище. Казвам мое, защото тук неусетно израснах. 12 години бях под крилото му, което ме пазеше не само от студ и вятър. Тук идвах, кога радостна, кога разплакана. Тук научавах и откривах непознати светове. Малката ръкописна буква О. Се молих да не ме изпитат, а друг път протягах смело ръка да изберат точно мен. Спирам до тук, за да ви разкажа нещо от историята на нашето училище. Първата копка е направена преди 36 години по проект на архитект Ангел Глушков, а строежът протича близо 8 години. На 15 септември 1982 година удря първият звънец, а за директор на училището е назначена госпожа Гинка Стефанова. За заместник директор Иван Калчев. Брой на учениците е над 2000, а учителите само 80. През 1992 година диригентския пост на училището поема господин Иван Начев. От 1995 до 2011 година на горещия стол е господин Казаков, а от 2011 бъдещето на децата е в ръцете на доктор Катерина Данаилова.